Инстинктите ми надушват прасета. Прасета. Да не го убия, да не го убия, да не го убия. Диди! Това беше просто страхотно. Това беше най-якото убийство в гушата. Така. На друго място да има нещо. А гледайте колко съм прост. Колко съм прост. Тия се оплашиха и тръгнаха на къде им падне. Къде? Къде е Animal Tracks? Аз не ги виждам, не ги дозяпвам. Да, също хода на къде ми падне. Гледайте, пак бе, как бе, пак бе трябва да натисна, ето, да натисна бе, не е възможно, защото аз съм един тъп. Много не се оправям с тази игра, ама ще се оправим. Спокойно. Сега ако са дошли на другата хънд зона, много ще са ме улеснили. Повярвайте. Прасета. Чувам прасета. This is very хубаво. Така. Ето ги. Далече са, бе. Не, много са далече. Много. Гледайте, чак къде са. Чак като стигна при тях. Ще се радвам. Дали са ме видели? Да видим сега дали съм го убил. О, ще го убия, край. Мъртво е. Някой ми звъни. Така. Ама дали съм го убил? Да разбвам. Най-лъва прасета. Аз съм снайпериста, Бойко. Къде са кървавите следи? Ето ги. На друго място къде има? Ето ги. Ето ги. Кажи са на къде ето. Да, вече почвам да се ориентирам. Ага.
Мисля, че ще го убия, Ами да, убих го. Трябва да е мъртъв вече. Няма как да е жив още. Но аз вече се справям доста добре. Умрява, супер. Мъртъв е. Kinda trophy. Ето го. Ето му тялото. Ами да, много добре, просто се спрях много добре. Да. Как само го цепихте този пич. Тито насам нещо ранено. Да, това е другия. Другия, дето също го раних. Къде беше, бе? Къде? Къде е трупа, бе? Не, е просто много трудно да се ориентираш, като не виждаш трупа. Какво? Да, брат. И аз така мисля. Нали видях труп? Така. Насам някъде е умрял. И тук ето е, yes. Пак го изгубих. Ето го. Бебе. Да. И той е готов. Сега на къде трябва да хода? Гледайте пак бъбе! Искам М да натисна. Тук мечки ли има? Мечки ли има, бе? Не видях го, Мечки трябва да има, да. Тихо е, брат. Спри да говориш. Мисля, че имам 270 точки. Юпи. Къде аз? Тук мечки. Много не ми се вижда да имат. Чакай, Animal Tracks къде?
Къде Animal Tracks, бе? Май насън трябва да има мечки. Няма никой. Много яки звуци има от горичката. Еми да, това беше от, не знам, от тая игра. Надявам се да сте харесали. Може и да не продължавам да снимам на нея, защото ме изнервя малко. Айде, чао.